във връзка с седмицата на християнското семейство и младеж, и по-точно с дните на християнското семейство и младеж, говорим. Семейството е свято. И същевременно ние тук сме се поставили една по-локална задача. Семейството го разгледаме в контекста на света и отношението между семейството и света. Миналия път видяхме, светът е секуларен, т.е. светът е светски. Да повторим пак тази тавтология. Светът е светски, семейството е свят. И извода, до който достигнахме миналия път, беше във връзка с това, че семейството е единственото, чрез което светът може да бъде десекуларизиран. Тоест, светът да загуби своята светскост, своята отдалеченост от святото и да се завърне именно в семейството като свят. В този смисъл, не семейството извършва някакви дейности по десекуларизацията на света. Миналия път изброих възможните действия. Държавата да предприеме такива мероприятия, които да върнат църковния характер на светската власт, което исторически погледното е невъзможно. Хората да извършат една революция, с която да направят така, че отново светът да приеме формата на тези изисквания, които са на църквата за социален живот на човека, което също е невъзможно, или то е възможно там, където има едни по-праволинейни разбирания за света, нещо, което в ислямските държави са го направили. Най-накрая обаче, без да се къса връзката между семейство и света, ние видяхме, че именно в семейството това може да се осъществи. Как може да се осъществи това всъщност? По какъв начин става това? Дали става чрез тоталното отхвърляне на света от семейството? Нещо, което е също трудно осъществимо. Дали става с пълната изолация на семейството от света, което също няма как да стане? Или иначе семейството, както и да го разглеждаме, то е в основата на обществото и обществото се състои от тази своя най-малка клетка. Следователно, тук става въпрос за една трансформация в начина, по който се гледа света през призмата на семейството. Този процес, или тази дейност, да я наречем така, е свързана с цялото време на осъществяване на семейството. Като започнем от създаването, преминем през изграждането и най-накрая запазването и съхраняването на семейството. През целият този цикъл, през цялото това време, всъщност е и въпросният процес на десекуларизацията. Подготовката и встъпването в брак на младия човек. Светът гледа на брака като, може би, всяко друго нещо, което е в света, като нещо временно, като нещо частно, като нещо отделно от другите възможни неща. От тази гледна точка като нещо възможно, но наред с други равни възможности, които човек може да осъществи. Десекуларизацията на това гледане на света е приемането, че семейството е вечно. Тоест, от временното към вечното. Тук става трансформацията, реално погледнато, в която може да се осъществи тази десекуларизация на света именно в семейството. Аз не гледам на това, което предстои да направя, аз не гледам на моята връзка с партньора си в контекста на нещо временно, на нещо преходно, на нещо, което се изличава във времето, на нещо, което остава незабележимо за мен самия, нещо, което е преодолимо и така нататък. Аз гледам на него като на нещо трайно, като нещо постоянно, като нещо, което е вечно, но вечно, разбира се, не в смисъла на вечността, вечно в рамките на онзи временен живот, който ние имаме. Това докосване до
вечността всъщност проистича именно от светостта на семейството. Така както в рамките на времената, в рамките на историята Христос и Неговата църква са заедно, така и брачните партньори трябва да бъдат заедно в времето на своето съществуване като семейство. Този въпрос е много, много, ще се изразя така, много важен за осмисленето на брака от всеки един човек. Той да започне да гледа на него като онова, което ще изпълни неговото време в света. Онова, което ще бъде неговото място, в което той ще пребивава в света. Време, в което той няма да променя себе си в някакви различни посоки, а ще бъде заедно с други. Място, в което той няма да смята, че е нито излишен, нито че нещо друго може да го замени с нещо друго. Място, в което той няма да има чувството, че ето на предстои да го напусне и нещо друго да се осъществи. Тези две гледни точки, гледната точка на временното, на мимолетното, онова, което характеризира нашия живот в света, защото той е и временен, и мимолетен, в него ние постоянно се променяме, нещо повече, светът настоява за това ние да се променяме, светът настоява за това да приемаме промените, които стават в него. Светът настоява ние да опитваме много и много и много възможности. Светът настоява не само да ги опитваме, но и да признаваме тяхната ценност, да хвалим тяхната забележителност. Всички тези неща ние ги имаме като някакво предизвикателство към нас от света. Светът настоява за всичко това. И същевременно ние имаме едно убежище, което убежище, в което убежище ние можем да схванем тази постоянност, тази трайност, тази устойчивост на нашето съществуване, защото в тази устойчивост на нашето съществуване ние откриваме нещо, което светът не може да ни даде. А именно връзката с другия. Връзката с другия, която не е просто контакт, която не е просто изискване, а връзката с другия, която идва от едно субективно положение, интерсубективната връзка с другия. Връзката между мен като субект. Употребявам тая дума в ония смисъл, в който може да се каже онази инстанция в нас, във всеки един от нас, която ние схващаме, че сме живи, схващаме, че съществуваме. И от тази инстанция ние можем да тръгнем в една посока, да сметнем, че това си е наша заслуга, да сметнем, че това е заслуга на някакви външни фактори, да сметнем, че това е дар от Бога. Но от тази инстанция ние сме свързани с други. И в този смисъл ближният е онзи, който е близко не пространствено, не материално, не по своя интерес, не по своите задачи и функции, е този, който е близо в съществуването ни. Този, който е най-близо в нашето съществуване. Ето там е всъщност връзката, която изразява и е символ на трайността между брачните партньори. Това е първият елемент, на който аз искам да се спра, защото с това приключихме миналия път. Че семейството, православното семейство, християнското семейство, в частност православното, е мястото, където може светът отново да бъде трансформиран. Той от секуларен да се превърне в свят, който неговата святост проистича от това, че е създаден от Бог и че е даден на човека, за да може той хем да ползва всичко това, което има в него, хем и същевременно да може по този начин да осъществява връзката си с Бога. В този смисъл десекуларизацията на, семейство, на света в семейството
започва с... или може да бъде проследено в тези три етапа на съществуването на едно семейство. Неговото създаване. Създаването на семейството е, може би, първото творческо деяние, което човек извършва в живота си. Защо го казвам това нещо? То е първото творческо деяние за това, защото със създаването на семейството човек променя качествено своето съществуване. Това качествено съществуване означава, че той променя изцяло онова, което до този момент е било малко по-различно. На първо място, като че ли нещо му се отнема в живота. Той престава да бъде център на вниманието, както е бил до този момент, център на вниманието на своите родители. Обикновено е така. С това преставане да бъде център на вниманието, това означава, че той е престанал да бъде подлежащ на внимание. И в този смисъл пасивен от гледна точка на творчество. Той става творчески активен при създаването на семейство, затова защото той вече прави някой друг център на вниманието. И този някой друг, който е център на вниманието, той е съизмерим с онзи, който е център на неговия живот, а това е Христос. В любимия ние откриваме Божия образ. Бог ни е създал по своя образ и своя подобие. В любимия ние откриваме онова, онзи образ, онова подобие, което Бог е дал. И за това ние можем да го поставим в центъра на нашия живот. Но това е творчески акт. Да успееш да изместиш себе си от центъра, да успееш да се отместиш от този център и да сложиш в него другия. По този начин, от егоцентричен животът става другоцентричен. Но той може да стане другоцентричен само тогава, когато преди това вече е станал христоцентричен. Или другият вариант, тогава, когато той стане другоцентричен и тогава той да стане христоцентричен. Защото егоцентричният живот не предполага творчество. Аз и миналия път говорих за това. Егоцентричният живот означава, ние заставаме на един пьедестал, около който изкопаваме един ров, запълваме го с вода, за да не бъде, да не бъдем досегаеми по никакъв начин от външния свят и пребиваваме там в някаква такава наша представа за блаженство, може би. Самодоволният живот не е творчески живот. Самодоволният живот е боравене с схеми. То е боравене с двоизмерни образи. Това е самодоволният живот. Той е самодоволен за това, защото първо човек схваща сам себе си като достатъчен и второ, той е доволен за това, защото двоизмерната схема, бледия образ, подобието, но подобието не на Бога, а подобието на света или подобието на изкушенията на света, всичко това човек го смята за достатъчно. Той не полага усилие, за да изгради нещо върху него. За него му е достатъчно, че нещо му се дава. И ако погледнете, консумативният начин на живот е именно такъв. Ние искаме нещо да ни се даде по някакъв начин, от някаква безлична инстанция, някакъв късмет, от някаква съдба или от нещо, някакви езически богове или някакви свръхсили, някакви вождове и така нататък. Всичко това искаме да ни се предаде по някакъв начин, защото заслужаваме това. Но защо го заслужаваме, ние не мислим. Творчеството е нещо по-различно. Аз вече не искам за себе си и не правя за себе си. Аз искам за други. Но какво искам за други? Искам това, което е и за мен. Искам да бъдем заедно. Искам да живеем заедно живота си. Искам да пребъдем заедно до тогава, докато е възможно. И това искане вече на заедността, искане на общността е истинското творчество. Истинското творчество е когато не човек придобива сам за себе си, а тогава, когато придобива чрез себе си за други. Аз мисля, че
тази пълнота на интерсубективната връзка, за която стана дума, е в началото, в основата на десекуляризацията. Затова, защото самото създаване на семейство, пак казвам, е един творчески акт, който човек извършва, макар че не винаги той може да го осъзнае като такъв. Създаването на семейството всъщност изисква и някакъв акт, освен едно осъзнаване, едно осмислене, една готовност за творчество, тъй като тук отец Василий стана дума за това, той в понеделник и за това говори и по радиото, и пред общността. Творчеството изисква болка. То е свързано с болка. То е свързано действително с нещо, от което се лишаваме, но тази болка е онова, заради което си заслужава човек да излезе от своята пасивност, от своята инертност, от своята леност и да предприеме нещо, което вече, пак казвам, го измества от центъра, така както той си го представя, и на този център поставя другия, защото центъра не може да остане празен. Болката, страданието са свързани с един цялостен процес на осмислене и на готовност за семейен живот. Разбира се, ако погледнем така фолклорно на нещата, ще видим, че в фолклора ни, в традиционен план, създаването на семейството има много ритуални характеристики, с които младите се обвързват. Ако така се занимаваме с този въпрос, ще видим колко важни са символиките, които са заключени в тържеството, например, което се прави. Всичко това е свързано с едно наистина важно нещо. То е свързано с това, че леснината в живота свършва и започва творчеството, защото леснината не е творчество. И това творчество, в крайна сметка, то трябва да бъде насочено към единството, не само на брачните партньори, но единството на двамата с Бог. Затова и тук е необходим един акт. Акта на привеждане на едно състояние, което е предхождащо брачната връзка, създаването на семейство и който узаконява или устройва самото семейство. Нека да не говорим за венчанието и за смисъл на венчанието, защото мисля, че на всички, които са тук, това е ясно. Но кое е онова, което всъщност в този акт приема един цялостен смисъл? На първо място, това са нещата, които чрез този акт и в самото мислене, самото действие, самата нагласа да приемаме тази трансформация в живота, ние виждаме и трансформацията от светското в онова, което е свято. На първо място, при създаването на семейството, това е любовта. Любовта ние можем да гледаме също от две страни. Любовта, разбирана в светския смисъл на думата. Любовта като едно цялостно увлечение по другия. Любовта като едно цялостно привличане от другия. Любовта като дори като плътско желание. Тази любов се диференцира в онова, което е чисто духовното. Желанието да живееш с другия. И по това желание да бъде заедно с другия, вече всичко друго не изчезва, то не се загубва, но то се трансформира, то се оказва в подчинение. По същия начин, както когато поставиш другия в центъра на своя живот,
Ти не се превръщаш в някаква периферия на този живот. Ти не се превръщаш в някакъв сателит. Ти не се превръщаш в някакъв случайно преминаваш покрай него. Ти не се полагаш в някаква позиция на никой спрямо другия. Напротив, това уплътнява самото твое съществуване. И в този смисъл на думата, когато любовта, по същия начин, както когато поставиш другия в центъра на своя живот и поставиш точно тази страна на любовта в центъра на живота, тогава става тази десекуларизация. Ако човек постигне единството на любовта към Бога и любовта към ближния, и това единство го изживява заедно с своя брачен партньор, то това означава, че трансформацията е била успешна. Че десекуларизацията се е състояла. И че по този начин човек вече е преминал, пак казвам, в някакво друго качествено различно състояние на своето съществуване, което е творческо. Като по творчество нямам предвид създаването на нещо ново, защото ние в изкуството, в науката, в ред други занимания и духовни сфери, които светът е постановил, не разбираме това като творчество. Да създадем нещо ново, да, и в творческото усилие в брака и в семейството се създава нещо ново. Поколението, новия живот. Но тук въпросът е, творчество е онова, което изгражда човек. Това е творчеството. Онова, което ни кара да постигнем себе си, да изправим себе си. От двоизмерни да станем триизмерни. Да се устремим нагоре и към другия. Нагоре към Бог и към другия. Това е истинското творчество. Себе изграждането. Но то не може да стане в осамотение. То не е постигане на нещо външно и чуждо на нашата природа. Себе изграждането е винаги заедно и чрез другия. То е невъзможно по друг начин. Себеизграждането е насочване на нашето усилие към другия. Насочване на нашата енергия към другия. В този смисъл, тази страна на любовта, когато застане в центъра, всички други страни на любовта, които в света, пак казвам, те излизат като че ли на преден план. Те излизат като нещо, което е ценено. Те излизат като важните. Те излизат като съществените. Изведнъж те се застават на местото. Те не изчезват. Те не се загубват. Но застават на местото. Това преструктуриране в ценностен план на едно основно отношение, което характеризира човешките взаимоотношения, това преструктуриране е всъщност и десекуларизация. Заедно с това, когато говорим за светския характер на любовта и когато казваме, че в светския характер на любовта като че ли предимство взема привличането, предимство взема желанието, плътското и така нататък, ние не трябва да имаме предвид, че то е тотално отчуждено, така се каже, от духовната страна на нещата. Напротив, в това го има и духовното. Въпросът е, пак казвам, да се трансформира. Кое е духовното? Ами желанието да създадеш потомство. Желанието да отгледаш и да възпиташ своите деца. Желанието те да продължат по-нататък. Те също да създадат свои семейства, те също да създадат свое потомство. По този начин родовата връзка между хората се осъществява. Това желание съществува още преди брака. Това желание е елемент и от светското разбиране. Така че, когато говорим за светско и свято, ние не трябва непременно да сметваме, че светското е тотално чуждо на свято. Но то е умаломощено от самия свят. То няма сила и енергия. То не съществува, то не е на мястото си. Там, където трябва да бъде. Защото тогава, когато пак кажа, видим центъра, поставим центъра, около него вече започва онова движение, в което се осъществява и творчеството.
Създаването на семейство обаче има един и друг аспект. Ние говорим за любовта. Любовта, която създава. Любовта, чрез която продължаваме да създаваме тогава, когато поставим онова от нея, което е важното, в центъра на нашия живот. Но същевременно светът ни казва и друго. Човек не е само по любов се жени, човек се жени и според интереса си. И като че ли интересът е нещо, което също е отчуждено. Все едно също го няма. Мигър, човек живее в църквата без никакъв интерес. Мигър, ние нямаме интереси и не трябва по някакъв начин да се грижим за тяхното осъществяване. Всъщност не е така. И тук отново въпросът е, кой интерес стои на първо място? От светска гледна точка на първо място е материалния интерес. Ще бъде ли осигурен материално? Ще придобие ли жилище, ще придобие ли кола, ще придобие ли средства, пари, накити, скъпи мебели или там посуда някаква в кухнята, която да ползваме. По този начин се гледа и това като че ли отива на първо място и опошлява всичко останало. Сметката, да се направим сметката, какво ние, какъв ни е интереса да се женим за този човек? Какъв ни е интереса да създаваме семейство? Можем да кажем, че любовта, когато я има, всъщност може да бъде дирижирана от интерес. Ами, първият и главен интерес тогава е любовта. Това е нашия интерес. Да създадем семейство с любимия човек. Иначе, как да създадем семейство с нелюбим човек? Имаме практиката, впрочем, от предишни времена и години. Или, когато родителите са определили на своето дете за кого да са ожени, за кого да са омъжи. Имало е тая практика. Имало е цяла система, която е създадена и където са обучавали академия за годежарство, за ходене, за правене на сгледи, за водене на преговори, за деление на имущество, за уговаряне на какви чеизи и други придобивки ще има малото семейство. И това като че ли също стои извън духовната страна, но то е било нещо, което е важно. Какво е гледал родителят? Интереса на своето дете? Собственият си интерес? Или все пак интереса на семейството, което ще се създаде и което по-нататък ще създава своето дете? Сега тук няма да говорим, предполагам, нали, за това какви са границите, на които родителите определят за своите деца. Докъде са техните интереси, за кого да се женят и какъв да бъде техния живот семейен. Последните години ходим семейно в Априлци на почивка и там близо до Априлци има едно село, то е много интересно като разположение, като география, Гумушник. Гумушник е една от махалите на Гумушник, там където е храма, който, впрочем, рядко се отваря, но е много така е интересен, много хубави стенописи има, алтара е хубаво направен, иконостас е много стар и хубав, има хубав двор в храма, в църквата. И в двора на въпросната църква има един паметник на загиналите на Титаник българи. Оказва се, че от 11 човека 8 са били от селото. Това е било трагедия за хората, които са останали, защото тези хора са събирали доста време средства, продали си ниви, каквото имат, за да отидат в Америка и да работят там, да осигурят семейство. Една илюзия, може би, на тези, които са желали да отидат. Но
така или иначе, смъртта на мъжете поставя под много сериозен въпрос оцеляването на семействата им, които са останали без своите бащи, жените, които са овдовели, децата, които са осиротели. След години, 10 или 12 или 13 години, защото те са били така, децата на някъде такава възраст, началото на пубертета, дъщерята на един от загиналите започва любов с синът на един от загиналите и те решават да се оженят. Обаче двамата са много бедни. И тогава цялото село се събира и всеки колкото може им дава. За да могат те, като се задумят, да си устроят стопанство, да си устроят дома, да има какво да предадат на децата си по-нататък. Ето е, всъщност, ето го интереса вече преосмислен през ценностната гледна точка на семейството. Интересът, който кара всички да действат за двамата души, за двамата млади, които имат любов помежду си, които искат да бъдат семейство, които въпреки са се решили на това, въпреки своята бедност. И те не са поставили такова условие. Те не са искали от другото. Тоест, водили се от любовта. Те са разчитали и на това, че Бог вижда и те ще се справят. И действително е така. Хората са помогнали, защото са искали да се осъществи тази връзка между двамата. Така че интересът не винаги е нещо, което е укоримо, защото, видите ли, то е светска нагласа. Но същевременно тогава, когато интересът стои на първо място, светската нагласа отива до това семейство да се приема като нещо второстепенно в нашия живот. Тоест, че то може да бъде пренебрегнато. Че личният ми интерес, моят индивидуален интерес, моят частен интерес, стои по-високо от интереса на семейството. И че аз мога да жертвам семейството си, за да мога да постигам някакви мои си планове. Примерно да забогатявам или да направя кариера, или да бъда известен. И семейството се оказва утежняващо обстоятелство за моя просперитет, за моя възход, за моята слава, за моето развитие. И всички тези оправдания, всички тези основания, които светът дава, много често разколебава човек в ценността на самото семейство. Ето защо собственият интерес, интереса на егото, тогава, когато бъде поставен на преден план, той няма как да осъществи творчеството в семейството. И напротив, тогава, когато интересът на семейството стои на преден план, то тогава и всеки частен интерес на членовете на семейството се оказва във връзка с него и тогава ние ще видим, че чрез семейството можем да просперираме индивидуално, че чрез него можем да придобиваме, чрез него можем да се обогатяваме. Именно защото сме в отношение към други. Тогава, когато отделим себе си от семейството в плана на интересите, тогава изведнъж се оказва, че ние вече нямаме семейство. И че това семейство, което сме създали, всъщност ние не сме го създали, за да пребъдваме чрез него във времето на нашия живот, а за да го използваме като инструмент, да го използваме като средство, с което да придобиваме нещо за себе си. Преди години бях на една сватба и така младоженецът ми зададе един въпрос, който много странен ми се стори, че в деня на сватбата той ми го задава. Попита ме какво да правил с парите, дето са ги събрали на сватбата. Иска, как какво? Правите си обща сметка и това. Ако стане така, че да се разведем след време, какво ще стане с тия пари? Трябва да ги делим пък. И започна да ми изчислява, нали, колко били от неговите хора, колко били от страната на младоженката. Значи, ето виждате колко
светско, да го нарека така. Човекът мисли за своя интерес. Той не се смущава от това, че мисли по този начин. Защото ако един ден се разведа, какво ще стане с мене? Това е нещо, което като го поставям като условие преди самата женитба, при създаването на семейство, тогава се обезсмисля и наистина създаването на семейство. Какво? Защо изобщо се женим, защо изобщо създаваме семейство, като предпоставяме, ами ако един ден се разведа, какво ще стане с мене? Какво ще получи? Какво ще вземе жена ми или какво ще вземе мъжа ми? Аз тъй няма да я дам или няма да му дам оно и което ми принадлежи. Няма да му оставя или няма да я оставя. И изведнъж интересът отива на преден план, ние заставаме зад интереса, като зад барикада и започваме да водим война с други. За да запазим себе си. Но всъщност сме го предпоставили. И в това няма творчество, в това има разрух. Това има унищожение. Привеждане към нищо. Разбира се, когато стане дума за интереса и това, че светската нагласа е към интереса, докато вътрешната нагласа на човека е по посока на любовта, и то любовта разбирана в духовен план, в духовен смисъл, любовта като заедност, любовта като отдаденост, любовта като жертвоготовност. Тези неща, миналата година говорихме за тях. Когато имаме тази нагласа към интереса, трябва да имаме предвид и нещо друго, че интересът може да се гледа и в друга перспектива. Интересът като осигуряване или грижа за онова, което предстои. Насочено към бъдещето. Между другото, при Достоевски има един много интересен типаж. Той се среща няколко пъти в неговите романи и по един интересен начин се осъществява в неговия живот. Макар че той на този типаж точно не отговаря. И той в няколко произведения, някои от сюжетните линии разказват как еди кой си, али, описва се неговото положение в обществото, кариерата му и така нататък. Солиден мъж на възраст предложил на млада жена, на млада девойка да се ожени за нея. И майка и как казва, абе, трябва да се ожени за нея, защото нали, този солиден мъж, той ще осигури, ще гледа децата ти, ще им осигури бъдеще добро. Той има вече необходимото направено, което дава възможност и на децата да бъдат отгледани както трябва. Има го този момент на интерес. При Достоевски се повтаря до толкова, доколкото той се жени за доста по-млада жена от него, Анна Сниткина, която е била стенографка и до която, до услугите на която той опира тогава, когато е притиснат от издателя си, да напише роман за около две седмици. Той се вижда принуден да наеме стенограф, за да може да му диктува нещо, което не е правил до този момент. Успява да се справи с задачата. Интересното е, че неговият роман всъщност не е измислен. Той описва там себе си, както в повечето свои произведения. И една своя страст, рулетката, към която той е пристрастен. И романът се казва Играчът на рулетка, но той успява и в резултат на това сътрудничество той се жени за нея. Разбира се, Достоевски е доста далече от представата за солиден мъж, не само в материално отношение, но и в обществото. Неговото име нали, в средите литературните не е много добро, макар че публиката много го харесва. Та една друга, доста дълга тема за Достоевски, може би някой път можем да я осъществим, но Анна Сниткина се жени за него. Вярно е, че две от децата им умират, но
мисля, че 3 или 4 остават да живеят. Нейната мисъл също е била така. Обикновено това става при жената. Тя мисли за бъдещето, тя мисли за поколението. И този интерес вече е малко по-различен. Този интерес не е подвластен на чувствата. Този интерес е с мисъл за бъдещето. Но тази мисъл за бъдещето не е в отсъствието на другия. Това не е мисъл за бъдещето, когато другия го няма, пък аз съм сам с децата си, защото той ми е осигурил, дал ми е възможност. Това е мисъл за бъдещето и интерес, който може да бъде вписан в тази десекуляризация. Еми погледнете, в Евангелието на няколко пъти се споменава и това е исторически установено. Жените, които съпровождат Исус в неговото дело, включително жените мироносици, са жени, които са заможни, които имат и те осъществяват грижата. Интересът е и в някаква степен материална, защото те услугват със своите имоти, пише в Евангелието. Имотът, който предоставят. Но защо? За да бъде консумиран? Консумативен интерес ли е това? Не. Първо, за да може на бедните да се даде. Второ, за да може наистина да се осигури онова, което е необходимо и на тези, които го следват. Разбира се, там, където не може да се осигури, там, където няма как да стане, случва чудото. 5 хляба и 2 риби се оказват напълно достатъчно, даже остава много излишно на 5000 души. Значи, любовта и интереса като изходни нагласи, които хората имат при създаването на семейство, но и тези две изходни нагласи също имат две гледни точки. Гледната точка от към света, там където всичко е релативно, всичко е променливо, всичко е изменчиво, всичко е накъсано, всичко е отграничено едно от друго. И от гледната точка на семейството, от гледната точка на този съюз, в който другият е поставен в центъра, виждаме, че може да проследим тази трансформация на секуларното, на несветското, на несвещеното в свещено. Значи интересът може да се разглежда и в контекста на грижата. Грижата, освен и не само за себе си, но грижата за бъдещето, грижата за децата, грижата за другия. Близки хора, които дълги години бяха заедно и мъжът почина внезапно и жената каза, не можах да го погледам малко, не можах да се погрижа за него. Тоест, прие го, че е отнета тая част от нейната любов и от нейния интерес, нали, че тя, която е трябвало до същино, някак си, нали, заради това, че внезапно е починала, не е могла да го сте, не е могла да го погледа. Да го погледа, когато той е в немощ, когато е болен, т.е. да се погрижи за него. Да му предаде, това е състраданието, тази отдаденост, тази грижовност, която смята, че е свой дълг. Ето тук има и интерес, и любов. Защото това е нещо много важно. Другия да бъде в центъра не само тогава, когато той е силен, тогава, когато той е можещ, тогава, когато той е придобиващ, а тогава, когато е в немощ, тогава, когато е отпаднал, тогава, когато има нужда, тогава, когато изнемогва.